Добър вечер, Европа! Аз съм Конър Макнали. Добре дошли на първо по реда си предаване на Евровизия. Благодаря на всички. Тази вечер за първи път на живо сред нас са петимата основни кандидати за председател на Европейската комисия. Днес имат възможност да обяснят на 400 милиона гласоподаватели защо смятат, че заслужават най-високия пост в Европа. Защо смятат, че могат да станат следващия председател на Европейската комисия? Предаваме на живо от Брюксел, от Европейския парламент. Вие можете да ни изпращате твитове по въпросите, които ви интересуват с хаштаг TellEurope. Преди да започнем, нека ви разясня регламента за тази вечер. Кандидатите ще разполагат само с по 1 минута за отговор на всеки въпрос. Ще имат възможност по 3 възможности да представят контраргумент. Кандидатите бяха помолени да говорят на английски, за да се улесни преводът към 24 други езика. 3 от тях избраха да говорят на английски език. Преди да започнем дебата, нека да дам думата на Мартин Шулц, председател на Европейския парламент, за да почетем паметта на Жан-Люк Дехан. Добър вечер. Днес неочаквано ни напусна Жак-Люк Деан, уважаван член на Европейския парламент и дългогодишен министър-председател на Белгия. Неговия наследник Ги Верховстат е днес сред нас. Искам да го помоля да отдаде почит на неговия предшественик. В началото на това предаване искам да отдам дължимото на наш колега Жан-Люк Деан, който се спомина днес. Жан-Клод Юнкер и аз бяхме негови колеги в Европейския съвет. Мога да кажа, че той беше голям европеец, голям държавник. Той беше също така заместник-председател на конвента, заедно с Валери Жискар Дестен и Джулиано Амато. Така беше роден Лисабонския договор. Човек, който винаги говореше истината. Човек, който винаги казваше неща, които не винаги бяха популярни. Искам да ви помоля всички вас да посветим този дебат на него и да в уважение и почит на голям човек и държавник. Благодаря. Благодаря, господин Верховстат. Започваме отново от ваша страна. Вие сте първият, който ще направи своите встъпителни думи. Имате 1 минута. Благодаря, дами и господа. Това са изключително важни избори. Зная, че всеки път, когато има избори, политиците казват точно това. Това са изключително важни избори. Сега обаче това е истината. Ние се намираме на кръстопът, ние, Европейския съюз. Трябва да направим един изключително важен избор. Избор да се върнем назад към националната държава, както предлагат някои кандидати, или да тръгнем напред, да направим една по-интегрирана Европа. Смятам, че изборът е ясен. Ако искаме да решаваме проблеми като климатичните изменения, като безработицата, като недобри финансови решения, които идват от другата част на света, имаме нужда от един силен Европейски съюз, който може да защити своя модел от нападки от страна на Китай, на Индия. Европа има възможност да върне суверенитета на гражданите си. Благодаря. Давам думата на Алексис Ципрас. Είμαι ο Αλέξης Τσίπρας, είμαι υποψήφιος της. Казвам се Алексис Ципрас и съм кандидат на партията на Европейската левица. Аз съм от Гърция. Онази държава, която бе избрана от ръководещите Европейския съюз за опитно зайче. Опитно зайче, обект на тяхната политика на икономии. Никому в Европейския съюз не желая към него да бъде прилагана такава политика. Днес се обръщам най-вече към онези,
които представляват партии, управлявали до момента. Гърция пример за успех ли е или по-скоро пример за гръцка трагедия, разиграваща се в Европа? Искаме да отправим послание към всички граждани, независимо дали живеят в Южна или Северна Европа. Партията на Европейската левица ви призовава: бъдете активни, за да сложим край на политиката на икономии. Нека обърнем поглед назад към когато бе поставено началото на Европейския съюз. Жан-Клод Юнкер. Аз бих искал в Европа да има повече солидарност. Да сложим край на разделението между юга и севера. Искам да има консолидирани обществени финанси, но също така растежа да бъде в центъра. Не бива да харчим повече, отколкото имаме. И да вместо дълг да отдадем дължимото и да обърнем внимание на необходимото, за да се развиваме. Разбира се, ние имаме нужда от свободен пазар, свободна търговия, но трябва да спазваме и европейските норми. Мисля, че трябва да имаме енергиен пазар, за да не зависим от Русия. И искам Европа да бъде голяма и да бъде заедно с това да бъде скромна. Ако Европа се занимава с дребните неща, ще се натъкнем на сериозни проблеми. Мартин Шулц има думата за встъпителни думи. Благодаря. Живеем в една Европа, където данъкоплатците трябва да плащат сметката на спекулаторите. Те не плащат данъци, а данъкоплатеца трябва да покрива за техните загуби, които възлизат на милиарди. Живеем в Европейски съюз, където 6 милиона младежи са безработни. Те заплащат с бъдещето си за криза, която се предизвика от други. Затова искам Европейски съюз, който е справедлив. Един Европейски съюз, който слага интереса на обикновения гражданин на първо място. Искам Европейска комисия, в която има равенство на половете, защото неравенството между мъжете и жените е нещо, което трябва да постигнем, а все още не сме. Трябва да се избягва, не допуска избягването на данъци. Младите хора трябва да получат нашата подкрепа. Благодаря. Mr. Keller, with you, we close the first tour of the opening statement. Госпожа Келер. Какво искам да кажа тази вечер на публиката тук в залата и на онези, които ни гледат по телевизията? Между 22 и 25 май вие ще направите своя избор. Ще решите на къде ще поеме Европа. Зелените и аз ви предлагат една алтернативна Европа, която я е грижа за гражданите, а не толкова за банките. Нека реализираме европейската мечта, нека не оставяме никого в изолация, нека се грижим за всички и заложим на солидарността. Нека също така работим и активно за справяне с измененията в климата. Предлагам ви една Европа на солидарността, на демокрацията, на гражданите. Това е моята кауза. Между 22 и 25 май вие ще вземете своето решение. Надявам се да ни подкрепите, надявам се да излезете на улицата и да се борите за една по-добра Европа. Виждам, че Конар е тук. Той ще ни обясни как вие можете да сте с нас. На екрана виждате хаштага Tell Europe. Редакторите на Евровизията координират международен екип експерти от обществените телевизии и радио в цяла Европа. Те работят активно с потребителите на социалните мрежи. Тук има редактори от Австрия, Франция, Финландия, Италия, Испания, Обединеното кралство. Много от тях работят и с нас онлайн, в това число обществени радио и телевизия от Чешката република, Германия, Ирландия, Словения и много други. Ние не само каним гражданите от целия Европейски съюз да кажат какво мислят.
Вече има много активност. След малко ще ви кажа какво ни казвате. Европейската икономика е сериозен въпрос. Добре, първите въпроси ще бъдат свързани с икономиката. Първа ще говори Ска Келер. Над 5 милиона младежи са безработни. Като председател на Европейската комисия, как ще им върнете бъдещето, ще попитам. Трябва да кажа, че младежката безработица е изключително важна. Тя трябва да бъде на първо място в нашия дневен ред и като председател на Европейската комисия аз ще го направя. Не можем да си позволим да имаме Европейски съюз, където има поколения, които са загубени, където има хора, които не вярват в бъдещето, в един по-добър живот. Затова трябва да се справим с младежката безработица. Как ще го направим? Смятам, че можем да създаваме устойчиви работни места за хората в Европа, ако икономиката е по-зелена, ако икономиката е по-устойчива. Когато говорим за възобновимите енергийни източници, енергийната ефективност, за образованието, за здравеопазването, ето там ще бъдат новите работни места. Тези работни места всъщност ще бъдат и от полза за обществото. Те трябва да създават висококачествени работа за хората. Младите хора не причиниха тази криза. Трябва да им дадем по-голям глас, за да може да няма бъдещи кризи. Алексис Ципрас, какво ще направите, за да се справите с този проблем? Ако продължим да реализираме икономии в огромен размер, то в никакъв случай няма да разрешим проблема с безработицата. Нека не се лъжем. Процентът на безработица в Европа е огромен. Бяха заложени милиарди за спасяването на банките. Предвидени са и 6 милиарда за справяне с младежката безработица. Вече 7 милиона младежи са безработни. За да се справим с този проблем, трябва да вземем смели решения. Необходимо ни е едно ново споразумение. Необходими са ни мерки за стимулиране на заетостта. Можем да я стимулираме единствено по пътя на растежа. Ако продължим единствено по линията на строгата бюджетна дисциплина, няма да постигнем нищо. Трябва да работим за справянето с социалната изолация и най-вече с младежката безработица, която достигна безпрецедентни размери. Господин Шулц, как ще се справите вие с това? Около 6 милиона младежи всъщност са тези, които нямат работа. Едно загубено поколение от безработни. В онези държави, където безработицата е най-висока, има и друг проблем. Всъщност, гръбнакът на икономиката там, малките и средни предприятия, всъщност нямат достъп до кредити. Банките получават средства от ЕЦБ до 25% и не инвестират в реалната икономика. Отново спекулират с тези средства. Една програма за микрокредитиране за малки и средни предприятия в тези държави, където безработицата е най-висока, ще бъде една добра стъпка. Така ще съчетаем средствата от Европейския съюз и от Европейската централна банка и ще ги дадем за малките и средни предприятия. Онези, които назначават млади хора, ще да имат привилегировани условия за своите лихви. Ето така можем да рестартираме икономиката, т.е. като подкрепяме малките и средни предприятия и като се борим срещу безработицата сред младите. Благодаря, Жан-Клод Юнкер. Заетостта предполага растеж. Не може да има растеж без солидни и стабилни обществени финанси. Следователно трябва да продължим процеса на оздравяване с отговорна дисциплина. Имаме нужда от идеи. Европейският дигитален пазар ни дава възможност да създадем нови работни места. Ние искаме да предложим на младите стабилни, солидни и сигурни работни места. В Европа има нужда от мобилност на работните места и на младите. Младежите трябва да могат да учат в различни страни. Те трябва да могат да пътуват свободно и да се възползват от възможностите там, където се намират те. Ги Верховщад.
Всичко, което чух до тук, почиваше на стари рецепти, които не проработиха през последните няколко години в Европа. Ако продължим да прилагаме рецептите на социалистите или на консерваторите, ще натрупаме само нови дългове. Нужен ни е нов подход. В какво следва да се състои той? Нека се върнем назад във времето и използваме идеята на един интелигентен социалист Мартин, на Жак Делор, идеята за вътрешния пазар. Yeah, well, maybe can I again have the seconds of Mr. Schulz now? Because... Можете ли да ми дадете 10 секунди на господин Шулц? Какво трябва да направим? Да поемем по нов път на интеграция в Европейския съюз. Интеграция на основни пазари, капиталовите, банковите, цифровите пазари, пазарите на далекосъобщенията и енергийните пазари. Европа трябва да направи качествен скок напред в интеграцията. Така както Делор успя през 1985 година, можем да успеем и сега. По отношение на рецептите, правителствата в Европа много често казват, че строгата бюджетна дисциплина работи, но има много безработни. Вие щяхте ли да направите нещо различно, ако бяхте вие отговорна? Да, наистина, защото строгата бюджетна дисциплина само задълбочава кризата. Вече имаме 27 милиона безработни в Европа и над 6 милиона работни места бяха загубени през тези последни години на кризата. Ясно е, че кризата на затягане на коланите не е достатъчна, тя само влошава ситуацията. Трябва да я преодолеем. Вместо строга бюджетна дисциплина трябва да се инвестира в икономиката, но в една по-зелена икономика. Имаме нужда от устойчиви работни места. Работни места, които няма да изчезнат след 2-3 десетилетия. Висококачествени работни места са необходими, а това може да стане единствено и само ако инвестираме в възобновими енергийни източници, в енергийна ефективност, образование и здравеопазване. За съжаление, пропуснахме възможността при последната многогодишна финансова рамка и дългосрочния бюджет на Съюза. Ние предлагаме повече зелени инвестиции, за съжаление, обаче не ни подкрепиха нито социал-демократите, нито консерваторите. Смятам, че това е правилният път напред. Инвестиции е ключовата дума, не бюджетна дисциплина. Алексис Ципрас, вие какво мислите? Най-напред искам да кажа, че идеите на Ги може би са нови според него, но според мен са стари. Това са идеите, които причиниха сегашната криза. Това са идеите, които доведаха до кризата през 2009 година. Това са идеите, които доведаха до балона в Съединените щати. И това са идеите, които ни докараха до сегашното състояние. Трябва да започнем с социално сближаване, с развитие. Трябва да сложим край на рецесията, на строгите бюджетни икономии. Трябва да сложим край на параноята, свързана с дълга. Имаме нужда от европейско измерение. И да видим какво стана в Германия през 1953 година. Огромна част от дълга беше отписан и беше предвидена клауза за растеж. Ако не направим това, ще стигнем до депресия и рецесия. Мартин Шулц. Аз щях да подходя по съвсем различен начин. Комбинацията от неизбежна необходима бюджетна дисциплина и инвестиции в растеж. Това би било по-доброто решение. Едностранчиво съкратихме бюджетните разходи, заложихме само на това решение, надявайки се, че ще си възвърнем инвестициите. Но не постигнахме тази си цел. Държавите членки губят по 1 милиард евро всяка година поради избягване на плащането на данъци и укриването на данъци. Трябва да се преборим и с този проблем. Не бива да говорим само за съкращенията, а и за приходната част на бюджетите. Трябва да инвестираме в доизграждането на енергийните мрежи, както и в програмата за цифровите технологии. Продължаваме
Давам думата на Жан-Клод Юнкер. Погледнем назад 5 години. По същия начин ли щяхте да подходите? Въпросът е едновременно и лесен и труден. Всички говорят все едно, че сега осъзнават проблемите. И либералите, и социалистите познаваха проблемите и по-рано. И социалистите, и либералите, и социал-демократите вървяха в една посока. Разбира се, има нужда от инвестиции. А защо не го правим? Защото бюджетите не го позволяват. Защо? Защото сме натрупали дългове. Онези, които са натрупали дългове, очевидно не могат да направят така, че да има достатъчни инвестиции. Онези, които искат инвестиции и растеж, трябва да сложат в ред публичните финанси. Господин Ферховстат, имате 1 минута. Не, искам да кажа нещо на онези, които казаха, че не е необходима бюджетна дисциплина. Необходима е, защото иначе няма да има нито дългосрочен, нито средносрочен растеж. Това е доказано навсякъде по света. Но освен това, и ето това бе забравено последните 5 години, е необходимостта от нова стратегия за растеж. Растеж означава да не се вземат нови заеми, нови кредити. Имаме над 100% в повечето държави такава задлъжнялост. Няма откъде да дойдат инвестициите. Трябва да се направи по-интелигентно всичко. А какво е това по-интелигентно решение? Да се използва размера на Европа. Тоест, ние сме огромен пазар, 500 милиона. Нека говорим за цифровия пазар. В САЩ Apple иска да започне с нов продукт, отива да говори с 4-те големи оператора в страната и веднага този продукт се разпространява. Какво правим ние? Имаме продукт, имаме 28 държави членки и 100 оператора, към които трябва да се обърнем. Затова имат Google и Facebook и Twitter и Microsoft и това са американски фирми. Ние трябва да постигнем това. Времето ви свърши. Дори като вземем предвид и 5 секунди, които използвахте. Госпожа Келер, използвам първата си синя карта, първия си джокер. Господин Юнкер и господин Верховщад заявиха, че проблемът е в дълга. Но нека вземем за пример Испания. Преди банковата криза Испания имаше бюджетен излишък. Дълговете, натрупани от банките, бяха вменени на данъкоплатците, на гражданите. Трябва да сложим край на спекулативните действия. Нека направим така, че банките се спасяват със собствени средства, а не със средства на данъкоплатците и държавите. Това е в основата на кризата. Само ще кажа, че съм съгласен с Ка Келер, само че предприехме действия на европейско ниво, създадахме банковия съюз. За първи път самите банки възоснова на рисковия профил са онези, които ще попълнят рисковия фонд. Няма данъкоплатците вече да спасяват банките. В залата е господин Барние. И искам да кажа, че това, което постигнахте за банковия съюз и финансовия регламент е прекрасно, защото тежестта вече няма да се носи от данъкоплатците. Наистина реплики летяха наляво и надясно. Нека да стигнем до следващия въпрос. Нека да останем на една тема, защото в социалните медии днес се говори много по въпроса. Преди обаче да премина към следващия въпрос, давам думата на Алексис Ципрас. А не, всъщност нещо друго ми казват в ухото. Въпросът не ми е ясен, не знам за каква тема да говоря. Същата тема, която до сега се обсъждаше. Не, ще преминем към следващия въпрос и тогава ще видим какво да направим. Okay. Аз също имам 30 секунди, които мога да използвам и много мога да говоря по тази тема. Добре, нека да ви кажа нещо. Социалните мрежи реагират. Какво виждаме в момента? В момента тази тема се обсъжда в социалните медии. Много хора обвиняват банките за кризата. В вашата Европа ще бъдат ли по-дерегулирани банките? Отново на вас давам думата.
Моят отговор е ясен. Да, трябва да изработим по-ясна нормативна уредба за регулиране на банките. Банките трябва да предвидят собствени средства в по-голям размер. Това вече е уредено на ниво европейско законодателство, което е голям успех. Трябва също така да бъдат функционално обособени банкирането на дребно и инвестиционното банкиране. Така спестяванията на възрастните хора няма да бъдат изразходвани, за да се покриват загуби по спекулативни сделки в световен мащаб. Между другото, всяка година в следствие от укриване на данъци се губи 1 трилион евро. Трябва да сложим край на това. Не можем просто да кажем на хората, че ще им съкратим размера на трудовото възнаграждение, ако не предприемем нещо по отношение на банките. Ако, например, не намалим размера на бонусите на техните управители. Алексис Ципрас за банките. Благодаря много. Ги Верховстат преди малко оказа подкрепа за спасяването на банките, в резултат на което данъкоплатците бяха натоварени с огромни дългове. Тези средства ще се изплащат от следващите поколения, от нашите деца и техните деца. Сега търсим решения, които ще прехвърлят тежеста върху онези, които имат влогове в банките. С други думи, пак ще прилагаме старата катастрофална логика. Не знам дали господин Шулц и господин Юнкер подкрепят тази логика. Ние смятаме, че трябва да има цялостен подход към дълговия проблем, така че банките да бъдат поставени на здрава основа. По този начин те ще могат да намалят дълговете, които ще изплащат. В противен случай просто ще трупаме дълг върху дълг. Мартин Шуц има думата. Банковият съюз е първата стъпка. Трябва да излезем от тази спирала на задлъжнялост на националните държави. Част от държавите членки имаха стабилни бюджети и не задлъжняха до идването на кризата. И тогава дойде това, което се случи в Ирландия, след това в Испания. За това регламентирането на работата на банките бе изключително важно и сега имаме банков съюз. Трябва да има повече контрол върху банките, особено отговорността. Отговорността трябва да е ясно разписана. Това, което се случи в миналото, бе следното. Пое се риск от банките и след това кой плати за този риск? Данъкоплатецът. Тоест, банките трябва да си поемат риска. Те трябва да бъдат принудени да поемат отговорността за бедствието, което създадоха в Европа. Като следващата стъпка ще бъде Европейския парламент и Европейската комисия ще направят тази стъпка. Господин Бърние в комисията не получи достатъчна подкрепа. Той можеше да отиде по-нататък. Затова моята комисия ще направи така, че да контролираме банките. Благодаря. Жан-Клод Юнкер има думата. Аз бих искал да не губим време в дискусии за промени. Мишел Бърние в комисията познава проблема, сектора беше реорганизиран. Ние спасихме банките, но това не го направихме заради черните очи на банкерите. Направихме го, за да защитим вложителите, малките и средни предприятия, за да могат те да осигуряват кредити. В противен случай, ако се беше сринала финансовата система, щеше да се срине и реалната икономика. От самото начало на кризата 2008 година, 2009 година ние инвестирахме над 300 милиарда, за да защитим икономиката. Ние практикувахме кейнсианската политика от самото начало, не направихме същите грешки, както през 30-те години. В противен случай последиците щяха да бъдат катастрофални. Ги Верховстат. Според мен това е един добър пример за необходимостта от повече Европа.
Що се отнася до банките, трябва да направим разлика между инвестиционни банки и банки, извършващи банкиране на дребно. Инвестиционните банки трябва да заделят собствен капитал в по-голям размер. Но, господин Ципрас, в Гърция, както и в Испания и Португалия, проблемът не се свеждаше до банките. Проблемът се свеждаше до неефективната политика на двете партии в Гърция, Нея Демократия и ПАСОК. Тези две партии причиниха кризата. Във вашата страна имаше само държавни банки. Държавните банки финансираха и продължават да финансират политическите партии в Гърция. Освен това, господин Ципрас, вашата партия също се ползваше с кредит от държавна банка. Благодаря. Господин Ципрас, ще оборите ли колегата си? Ще използвате ли своите 30 секунди, да? Аз απαντήσω πολύ σύντομα. Да, нека съвсем накратко ви отговоря. Сложете си слушалките, за да ме чувате. Да. Говорим за обществените банки и за частните банки. Имаше публични банки, в които имаше и шуробаджанащина и какво ли още не. Имаше партии, особено двете големи партии в Европа, тази на господин Шулц и тази на господин Юнкер, които са основните виновни там. Така че, ако погледнем кризата в Гърция, трябва да погледнем целия период на кризата и трябва да видите, че всъщност лекарството разболя повече пациента, отколкото той бе болен в началото. В Ирландия нещата стоят по-различни. Но тук стои въпрос пред всички ни. Дали диагнозата всъщност беше поставена правилно? Тъй като говорим за Гърция, искам да кажа, че в продължение на година работихме ден и нощ, за да не допуснем Гърция да напусне еврозоната. Аз направих всичко, защото аз обичам Гърция. Направихме всичко, за да може Гърция да остане в еврозоната. Но нека да няма спекулации за Гърция. Приемам много неща, но никога няма да приема, че не сме били достатъчно солидарни с Гърция. Направихме всичко възможно Гърция да остане в еврото. По това не може да има спор. Нека да останем за момент на въпроса за разочарованието сред гражданите. Така че обяснете на онези, които смятат, че трябва да напуснат Европейския съюз, защо трябва да останат. Ска Келер има думата. На онези, които смятат, че Европейският съюз не е нещо толкова добро, бих казала, нека първо се вслушаме в онова, което ни се казва. Слушайки хората, оставам с впечатлението, че те имат високи очаквания спрямо Европейския съюз. Искат той да гарантира техните пенсии, социалните им права, да направи нещо за бъдещето на децата им. Недоверието към европейските институции, като комисията и съвета, показва, че те не са постигнали добри резултати. Но в Европа можем да работим заедно, за да си осигурим едно по-добро бъдеще. Трябва да заложим на това послание. Необходими са ни правилните политики, за да изградим една по-добра Европа и да гарантираме по-добър живот за всички ни. Затова бих казала на хората: възползвайте се от тази Европа. Тя е ваша. Направете я по-добра. Алексис Ципрас има думата. Какво е вашето послание? Евроскептицизмът нараства. За това трябва да има отговорни. А най-големите виновници са големите три партии, които говорят само за строга бюджетна дисциплина. И искат да ни раздават същото лекарство отново и отново. Това са виновниците. Ето за това има такъв голям евроскептицизъм. Хората критикуват Европа. Трябва да им дадем алтернатива. Алтернативата не е да разпуснем Европа.
Не, трябва да я запазим, но да я променим в естеството й. Тя ще бъде привлекателна за младите хора, за работещите хора, ако се приравни с нещо положително, а не само с болки и страдания. Трябва да се предостави ясно бъдеще, ясна визия, ясна политика и алтернатива на бюджетната дисциплина. Господин Шулц, защо не е време за напускане? Не знам дали гражданите, които слушат дебата, са убедени, че имаме нужда от повече Европа. Мисля, че те чакат нова Европа, различна Европа, която поставя техния интерес на първо място. На първо място в действията на европейските институции. Ние говорим за трилиони, за милиарди, стотици милиони, говорим за това кой е отговорил за миналото. 96% от нашите граждани живеят с около 1000 евро на месец и те имат чувството, че онези, които говорят за милиарди и трилиони, просто не се интересуват от техните съдби и от бъдещето на децата им. Онова, което загубихме, беше най-ценният капитал – доверието на гражданите. Аз искам да го възстановим, като им кажа, ние ще се борим срещу бедността и да осигурим възможности и бъдеще за вашите деца. Жан-Клод Юнкер има думата. Вярно е, че говорим за милиарда, но е вярно, че харчим милиарди, които нямаме. Следователно, нека да бъдем сериозни. Ако искаме да има договор за свободна търговия с Съединените щати, ще се повишат нашите договори. Аз искам да има достойни доходи за всички и в Гърция и навсякъде. Искам онези, които работят, да могат да живеят добре със своята заплата. Мисля, че европейския проект ще спечели, ако спечелим доверието на европейските граждани. Ги Ферховщад, трябва да казваме истината. И особено в Южна Европа, където много хора не искат вече Европа. И точно на тези хора трябва да кажем, че това ще бъде едно бедствие за всички икономики в Европа. И на север, и на юг. Ако се върнете обратно към националните си валути, това ще се случи. На второ място трябва да си зададете въпроса, кой ще плати сметката, ако в Гърция се върнете към драхмата, ако се върнете към лирата в Италия, песетата в Испания. Кой ще плати сметката? Отново ще има девалвация, каквато имахме в миналото. Не знам дали си спомняте, в Италия на всеки 2-3 години имаше девалвация, за да може икономиката да е конкурентоспособна. Кой ще плати сметката за една такава девалвация? Кой? Обикновеният гражданин. Обикновеният гражданин, защото той ще загуби част от покупателната си способност. Също така ще платят и пенсионерите, които ще изгубят част от своите спестявания. Ето така стоят нещата. Трябва да кажем на обикновеният гражданин, че връщането към националната валута всъщност върви срещу личния интерес и не е решение на Европа. Ска Келер поиска да излезе с контраргумент. Ще използвам втория си жокер, за да се обърна към господин Юнкер. Говорихте за споразумението за свободна търговия с Съединените щати. И според мен това е именно една от причините, поради които хората губят доверие към Европейския съюз. Комисията при закрити врата задкулисно договаря търговски споразумения. Днес гражданите демонстрираха мирно по улиците на Брюксел срещу това споразумение. И какво стана? Бяха арестувани хора. Аз съм против сключването на подобни споразумения. Те трябва да са от полза за хората тук и в други страни. Но когато се сключват подобни споразумения, това е в ущърб на хората. Какво можете да ни кажете за социалните медии? Екипът работи много активно. Получаваме 1000 твита на минута. Нека сега да видим колко е броят. 58 000 днес.
Нека да ви представя само някой от туитовете. Сега само да ви представя и ключовите думи, като се използва хаштага TellEurope. Най-често срещаните думи, вие говорите за съпротива. Нека да ви представя някои от туитовете. Наскоро се говореше за икономиката. Всички кандидати го обещават да развиват икономиката, но дали икономиката ще бъде устойчива? Как смятат да засилят външната политика и сигурност? Друга тема са взаимоотношенията между Европейския съюз и други региони и трети страни. Продължавайте да изпращате твитове на хаштаг TellEurope. Добре, да говорим за световната сцена. Знаете за насилието в Украйна. Русия твърди, че страната е на ръба на гражданска война. Какво смята Европейски съюз за това? Давам думата на Ги Верховстат. Вчера получих едно писмо от Гари Каспаров. Той е световно известен шахматист и той е точно на тази тема. Това е писмо адресирано до всички нас петимата. Казва: вие, господин Верховстат, и всички кандидати за председатели на Европейската комисия, всички лидери в Европа, ако Европа се провали в тази криза, какво всъщност е Европа? Ако Украйна не е безопасност, Европа не е безопасност. Путин и други диктатори ще направят така, че да стане ясно, че ако си диктатор, ще бъдеш възнаграден, а слабите остават сами. Не трябва да се проваляте на този изпит. Смятам, че Гари Каспаров е прав. Прекалено меки сме към Русия и към Путин. Какво трябва да направим? Трябва да наложим лични санкции към хората около Путин. Това е единствения език, който той ще разбере. Алексис Ципрас, какво е вашето становище във връзка с Украйна? За съжаление, отново се прилагат инструменти от времето на студената война. От това ще зейне огромна рана в сърцето на Европа. Не можем да излекуваме тази рана по пътя на санкциите. Необходим ни е диалог. Не бива да приемаме това, че неонацистите отново надигат глас в европейска държава, в европейско правителство. Трябва да дадем на Украйна възможността самостоятелно, като суверенна държава, да вземе решения за своето бъдеще, като спазваме действащото законодателство. Трябва да започнем диалог с ОССЕ. Не бива да има военна намеса нито от страна на НАТО, нито от страна на Русия, за да се създадат възможности за мир. Ска Келер. Пределно ясно е. Трябва да се положат всички възможни решения за мирно решение. За тази цел има нужда от диалог, за силен диалог. Има нужда обаче да покажем, че да приемем някои от стъпките на Путин. Не приемаме анексацията на Крим. Санкциите, които бяха приети, са правилни. Но заедно с това трябва да говорим и за оръжията, които се изнасят от държави членки за Русия. На това трябва да се сложи край и то веднага. В противен случай другите санкции просто няма да дадат резултат. Освен това, ние зависим твърде много от Русия за нашата енергия. Ние зелените винаги се борим за енергийна независимост. Крайно време е да направим нещо. И това може да стане като инвестираме във възобновяемите енергийни източници. Така ще станем независими и ще постигнем устойчивост. Жан-Клод Юнкер, нямаме ли нужда от по-силна европейска позиция?
Това, което предприе господин Путин, е неприемливо. Наложихме недостатъчни санкции. Те трябва да се засилят, за да промени Русия своето поведение. Тези санкции трябва да бъдат насочени срещу финансовия сектор, но ние не водим война. Достатъчно войни сме водили. Достатъчно военни конфликти има. Трябва да водим диалог с Русия и да кажем на господин Путин, че поведението му е неприемливо. Мартин Шулц има думата сега. Говорим за война. Трябва да бъдем честни. Има огромен риск от гражданска война в Украйна. Попитахте каква ще е ролята на Европейския съюз. Европейския съюз не е военна сила. Трябва да направим всичко възможно, за да се избегне военната конфронтация, а това не е теоретичен въпрос, това е реална възможност. Затова имаме нужда от една обща стратегия. Трябва да подкрепим държавите членки, които са в източната част от страната, особено ако се предприемат по-стриктни санкции от страна на Русия. Но, освен това, имаме нужда от една друга стратегия. Министрите на външните работи на Европейския съюз опитаха да постигнат една такава стратегия на втория кръг от преговорите в Женева. На 25 май имаме избори. Новият председател може също така да говори с правителството на Русия от името на Европейския съюз. Благодаря. Нека преминем към друга тема. Някои държави, членки на Европейския съюз, има движение за независимост. Мога да ви дам за пример Шотландия, Каталуния и други. Ако тези движения постигнат своята цел, то съответните държави ще станат ли автоматично членки на Европейския съюз? Господин Верховщад, според мен Европейският съюз не бива да участва в тези процеси. Това е въпрос, засягащ Испания и Каталуния. Нека да ги оставим те да решат. Нека оставим и Испания и Каталуния да решат. Европейският съюз не би следвало да се намесва по подобни въпроси. Много е важно да се вземе предвид и онова, което мислят гражданите. Не можем да градим един Европейски съюз, в който по такъв важен въпрос да не се чува гласът на гражданите. Трябва да изиграем положителна роля в рамките на диалога между Испания и Каталуния, а не отрицателна, така както я изигра господин Барозо през изминалите месеци и седмици. Господин Ципрас, каква е вашата позиция? Европейската левица уважава правото на самоопределение. Заедно с това смятаме, че национализма, конфликта и напрежението между групи хора не може да доведе до положителен резултат. Не смятаме, че трябва да насърчаваме промяната в границите. Трябва да уважаваме правото на хората да решават своето бъдеще въз основа на международното право. Що се отнася до Каталуния и Шотландия, е напълно възможно да се предвиди предоставяне на правомощия и по-голяма степен на автономия. Украйна е мост между Русия и Европа. Тя не е разделителна линия между двете групи и те трябва сами да решат дали да вървят към федерализма, което е и път към мир. Ска Келер има думата. За мен пътят е изключително важен, така че и шотландците, и каталунците трябва да имат правото да решат какво да бъде тяхното бъдеще, бъдещето на тяхната държава. Ако аз съм председател на Европейската комисия, тогава, ако те решат да станат независими, ще ги приветствам и в Европейския съюз.
So, there was just... Така че, да, нещо техническо се случи. Преминавам към Жан-Клод Юнкер. Мисля, че би било мъдро да не се намесваме в този дебат. Това е в правомощията на Обединеното кралство Испания. Аз смятам, че във всеки случай трябва да се спазва националната конституция. Що се отнася до останалото, да не се обаждаме. Мартин Шулц. Ние не сме федерална държава. Европейският съюз не е федерална държава, а съюз, чието членове са суверенни държави. Както упомена колегата Келер, ще се състоят референдуми. Европейският съюз не може да даде еднозначен отговор на въпроса ви. Ако Шотландия гласува за своята независимост и стане независима държава, то ще приложим съответната процедура за присъединяването и към Европейския съюз. Но този процес няма да може да бъде приложен огледално в други държави, тъй като ще трябва да се съобразим с националните им конституции. Благодаря. Преминавам вече към съвсем различна тема. Днес видяхме какво се случи в Лампедуза или на брега на Лампедуза в Италия. Нека ви попитам. Миграцията трябва да бъде въпрос в правомощията на държавите членки или на Европейския съюз. Ги Ферховщад. Държавите членки са отговорни сега. Имаме нужда от обща имиграционна политика, но не тази, която имаме в момента. Имаме нужда от една добре заложена имиграционна политика. В Австралия има такава, в Канада има такава политика, в Съединените американски щати също. А ние нямаме такава политика. Последствието какво е? Имаме все повече незаконна имиграция, защото нямаме законово уредена имиграционна политика. И затова има все по-голям трафик на хора. Трафик на хора и вътре в границите на Съюза. Имаме нужда от обща политика на това ниво. На второ място имаме нужда от политика за предоставяне на убежище и бежанци. Не трябва да има състезание между държавите членки. Имаме нужда от една система. Трябва да има и справедливо разпределение на отговорностите между държавите членки. Вижте какво се случи в Сирия. Какво направихме за сирийските бежанци. Те отиват в Йордания, в Турция и само няколко хиляди влязоха в Европа. И за мен това е скандално. Вижте каква е трагедията в Сирия. Алексис Ципрас, по въпросите на имиграцията. Най-напред искам да кажа, че е малко странно, че се опитваме да решаваме един глобален проблем, като притока на хора през границите. В момент, в който Европейският съюз има участие в въоръжени конфликти в Либия и други части на света. Афганистан, например, също е страна, от която тръгват много хора. Ние не им осигуряваме никакви перспективи и разбира се, че ги привлича Европа. Не става дума за репресия. Това не е възможно като политици да допуснем Средиземно море да се превърне в гробище. Имаме нужда от програма за убежище със съответното финансиране. Трябва също така да помагаме и икономиките на развиващите се страни. Трябва да има също така и разпределение на отговорността и на тежестта. Европа трябва да бъде синоним на солидарност. Благодаря. Ска Келер, това, на което сме свидетели в Европа, просто е неприемливо. Допускаме хора да умират в Средиземно море. В Маре Ностром рибари спасяват давещите се хора. Фронтекс не им оказва съдействие с
аргумента, че ще се насърчава незаконната миграция. Призовавам комисията да не приема подобни действия. Аз няма да ги приемам като председател на Европейската комисия. Онези, които идват на територията на Европейския съюз от Сирия и от други държави, където има кризи, идват тук, тъй като се нуждаят наистина от нашата помощ. Нито една държава членка не прие дори да говори по въпросите за законната миграция. Европейският съюз спечели Нобеловата награда за мир и мисля, че е абсолютно необходимо да сложим край на настоящата си миграционна политика. Жан-Клод Юнкер, ние имаме нужда от европейски закон, който да регламентира законната имиграция. Имаме нужда от режим за законна имиграция. Трябва да проявим ангажимент. Държавите членки трябва да спрат да орязват бюджетите си за международната помощ. Трябва да се решават проблемите там, където възникват. В противен случай бедните в Азия и Африка ще се качат на лодки и кораби и ще тръгнат насам. Нека да се решават проблемите там, където възникват. Да се сложи край на орязването на бюджета за международно развитие. Мартин Шулц има думата. Радвам се, че Юнкер казва, че имаме нужда от система за законна миграция. Неговите немски колеги ме нападнаха, казаха ми, че едва ли не аз съм отговорен за това, така че е добре, че той сега го подкрепя. Системата за законна миграция съществува по цял свят в големи държави, където има такива потоци. САЩ, Канада, Австралия, Нова Зеландия, само Европейския съюз няма. Имаме нужда от такава система за законна миграция. Имаме нужда също и от система за временен подслон на бежанци от военни действия или бежанци от климатични изменения. Подходът включва 3 стъпки. Ги Верховстат каза, че имаме нужда от европейски правила. Да, това е така. Други казаха да остане в ръцете на държавите членки. Но сега проблемът е в техните ръце. Държавите членки, ако това остане в техни ръце, трябва да поемат своята отговорност и да предприемат мерки, да поемат отговорността си. Thank you for your position. We have taken it away, yeah? And okay, so let's. Благодаря ви. Нека видим какво става в социалните медии, тъй като много граждани се опитват да установят връзка с нас. Нека чуем какво искат да ни кажат. Много е висока активността в социалните медии. Испания, Италия, Франция и Белгия. Това са държавите, които следим в момента. Ако се вгледаме в използваните езици, то ще видим, че най-популярният в Twitter език явно е английският, следван от френския. Над 10 000 потребители участват във всеки един кръг от дебата, използвайки #TellEurope. Благодаря на Конър. Нека сега заедно преминем към последния кръг от въпроси. Европа и бъдещето. Първо ще дам думата за отговор на въпрос на Ска Келер. Какво е вашето мнение за религиозните символи в Европейския съюз? Трябва ли да има разпятия по стените в обществените сгради? Следва ли да се разрешава на жените да носят забрадки на обществени места, например? Благодаря, че използвахте 2 секунди от времето ми. Не мисля, че следва религиозните символи да бъдат регламентирани на ниво Европейски съюз. За мен е много важно да се гарантират свободите на гражданите. В общественото пространство може да се приложи една по-неутрална позиция. Може да се разреши използването на религиозни символи в обществените сгради, например. Но не бива това да бъде уреждано
уреждано на общо европейско равнище, тъй като религиозните символи до голяма степен зависят и от местния контекст. Много е важно обаче да има право за използването на такива, при положение, че не се ограничават правата на личността. Anyway. Господин Верховщад, аз съм против дискриминацията, но не бива да... Когато говорим за свобода на религията и пресата, не бива да намесваме и да засягаме проблемите на субсидиарността. Има редица етични въпроси. Наскоро бях в Испания. Там се говори за аборти, законодателство за абортите. Аз мисля, че ние трябва всички да прилагаме едни и същи ценности, свързани с недопускането на дискриминация. В противен случай, нека да може да правим това, което прави господин Орбан в Унгария. Той на всеки 5 минути променя Конституцията. Реалността е, че някои малцинства нямат защита. Реалността е, че някои религии нямат условия за свободно изповядване. Дадах ви 5 секунди, защото имахме време, но сега господин Юнкер има думата. Аз мисля, че е задължително да има европейско законодателство за борба срещу дискриминация. Това е задължително. Всички религии, всички философии, всяка нагласа заслужава уважение. Всеки трябва да има право да изрази своята философия и своето виждане. Европа не бива да се намесва в местните традиции, в традициите. Европа има достатъчно задачи и нека не се намесваме в тези въпроси. Принципи да, ценности да, но детайлите нека да ги оставим на държавите членки. Стига да спазват основните принципи. Алексис Ципрас, каква е позицията ви по религиозните въпроси? Благодаря. Смятам, че всяка една държава членка трябва да спазва първо Конституцията си. Всяка държава членка трябва да защитава правата на всички граждани на нейната територия. Има много хора, които живеят в Европейския съюз, имаме много граждани и всеки трябва да може да изповядва религията, която е избрал и съответно да действа по начина, в който тя му разпорежда. Аз съм малко анахронист и забелязваме и нещо такова в цяла Европа. Като че ли хората се връщат към религиозното противоборство. Това е стъпка назад. Странно е в Испания да видим прокарването на закони, които забраняват абортите. Това ни връща назад, връща ни години назад. В нашето консервативно минало, миналото на Франко. Така че трябва да се пазим от такива стъпки. Мисля, че вашият въпрос бе за религиозните символи в обществените сгради и за носенето на забрадки от жените. Едно е ясно в Европейския съюз. Всеки човек трябва да има право да дава израз на своите религиозни вярвания, независимо от своето вероизповедание. Онези, които не вярват, също трябва да могат да го демонстрират. Но общественото пространство трябва да е неутрално, тъй като всеки трябва да има място в него. Това съответства и на принципа на забрана на дискриминацията. В своя дом всеки може да прави каквото желае, но не и в общественото пространство. В Европа има опасност от връщане назад към консерватизма и това трябва да избегнем. Нека да се върна на предишните избори. В цяла Европа гласуваха само 43% от гражданите, от имащите право на глас.
Кой е виновен за това, че гражданите не проявяват интерес? Наш проблем ли е? Ваш проблем ли е? Ска Келер. Не мисля, че хората не се интересуват от това, което се случва в Европа. Интересува се. Но очевидно има една широко разпространена представа, че няма да има промени, ако се гласува. Че просто като гласуваме нещо ще се промени. Има недоверие към парламента. Нека да направим нещо. Нека да покажем, че можем да променим нещо на ниво Европа. Това, което предлагаме за младите, за икономиката, за укрепването на демокрацията, за това гражданите да имат повече право на глас. Демокрацията не означава само хората да гласуват. Демокрацията предполага хората да имат право на участие непрекъснато, а не на всеки 5 години. Хората трябва да могат да участват в начертаването на посоките, когато мисля, че ние трябва да покажем, че гражданите са онези, които ще изберат посоката, в която Европа ще върви. Ги Ферховщат има думата. Имаме нужда от политици, които защитават Европа. Винаги сме защитавали до сега Европа с аргумента мир. Но трябва да дадем на младото поколение и други аргументи, като например нови работни места, по-добра икономика. И на европейско ниво трябва да опазим ценности, които не могат да се опазят на национално. Мога да ви дам пример с гражданските свободи и правото на лично пространство и живот. След това, което се случи с Сноудън, с Агенцията за национална сигурност на САЩ, трябва да защитим правото на личен живот, личните данни на нашите граждани и на младото поколение. Освен това, с новото решение на Съда на Европейските общности за Google, мисля, че сме на правилния път, защото съдът казва, трябва да имате право да ви забрави интернет. Това е записано в законодателството. Имате нужда и право на лично пространство. Младите ще се върнат към идеята на Европейски съюз, ако продължаваме така. Благодаря, Жан-Клод Юнкер. Трябва да престанем да говорим за Европа, както до сега говорихме. Твърде често националните правителства се освобождават от отговорност, като цитират Европа. Европейската комисия носи отговорност за всички, сякаш националните правителства не съществуват. Аз мисля, че ние трябва да обясним на хората, че Европа отслабва. Намаляваме и демографски. В миналия век в Европа живееха 4% от населението. Ако днес не разполагахме с Европейския съюз и с еврото, щеше да има войни. Франция срещу Германия и Испания. Щеше да има и валутна Европа. Щеше да има и валутна криза. Европа защитава гражданите. Алексис Ципрас. Най-големият дефицит в Европа е демократичният дефицит. Гражданите просто не вярват, че могат да внесат значителен принос при разработването на бъдещите европейски политики. Парламентът все повече губи своите компетенции. Държавните и правителствени ръководители на срещите на съвета вземат онези решения, които се харесват на госпожа Меркел. Искам да попитам господин Юнкер, какво стана на срещата на високо равнище в Кан, на която присъстваше и господин Барозо. Вие водихте преговори за замяната на две правителства в това на Гърция и на Ирландия, с правителства, които се харесваха на вас. Какво се случи тогава? Заявихте, че винаги трябва да се зачитат конституциите на държавите членки. Благодаря, господин Шулц. Въпросът ви бе свързан с причините, защо има ниска избирателна активност.
Миналите избори бяха скучни. Нямаше конфронтация между кандидатите. След това имаше злоупотреби, защото националните правителства ги използваха за свои цели, свързани с общински избори. Дебатът тук показва, че нещата се променят. Европейският съюз се променя. Имаме повече демокрация, повече сблъсък на мнения. Това е стъпка напред. Имаме 27 милиона безработни в Европейския съюз. 6 милиона безработни младежи. Имаме огромен процент избягване на данъчно облагане и укриване на данъци. Парите отиват при спекулаторите. Те не искат повече Европа. Те искат друга Европа. И искаме конкретни предложения за промяна на Европа, за по-справедлива Европа. Мисля обаче, че ще върнем доверието у хората и ще има по-голяма избирателна активност. Благодаря ви. Let's speak about corruption. Нека да говорим за корупция. Смятате ли, че Европа ще положи максимални усилия за борба срещу корупция? Смятате ли, че лобистите са част от проблема? Ска Келер, да, те са сериозна част от проблема. Има твърде много лобисти в коридорите на парламента, но и в комисията. Те са високо платени, те се изпращат от една или друга група и харчат милиони. Онова, което ни липсва, са лобисти, лобиращи в полза на гражданите. Никой не ги чува. Тук се чуват лобистите, които имат милиони, за да окажат влияние върху взимащите решения. Често внасят предложения предложения за промяна в законите. Това е проблем за Европейския съюз. Лобизмът не е пътят напред. Ние трябва да направим така, че да се чуват гласовете на гражданите, а не на лобистите. Ги Верховщад, не можем да наложим забрана върху лобизма. Проблемът е в корупцията, която проистича понякога от лобизма. Срещу нея трябва да се борим. Трябва да създадем нови правила. По време на последния мандат на парламента изработихме нормативна уредба за ограничаване на корупцията, за повече прозрачност. Освен лобизма и корупцията, основният проблем на ниво Европейска комисия е липсата на субект, който да поеме водещата роля. Думата имат държавите членки. Преди Европейската комисия да предприеме някакви действия, първо се обажда в Берлин и след това в Париж. Това е проблемът за мен. Комисията трябва отново да поеме водещата роля, а не, както бе до сега, да е само секретар на съвета. Господин Жан-Клод Юнкер, искам да ви напомня, че имате право на жокери. Очевидно е, че трябва да се регламентират дейностите на лобистите и трябва да се борим с всички възможни начини срещу корупцията и в националните, и в държавите, и в институциите. Всеки депутат, всеки комисар трябва да публикува списъка на контактите си, за да знаят гражданите с кого разговаря той. И не бива да се допуска опасността лобистите да прилагат недемократични средства. Не бива да се допуска крайно десни и крайно леви екстремистски сили да оказват влияние върху дейността на институциите. Господин Ципрас. Корупцията е структурно явление в Европа. Тя е системно явление, особено в южната част на Европа. Борбата срещу корупцията не може да
бъде само в ръцете на държавите членки. Европейският съюз като цяло трябва да се занимава с този проблем. Смятаме, че е необходимо европейско законодателство, което да е ефикасно, да бъде прозрачно и което наистина да смаже корупцията. Също така имаме нужда от ефикасно законодателство, за да се борим с укриването на данъци и избягването на данъчното облагане. Това също е един вид корупция и, разбира се, форма на икономическа престъпност. Смятаме, че за всичко това е необходима политическа воля от правителствата и от лидерите на Европейския съюз. Защото тук се крият големи интереси. Да вземем пример с Италия, където съдебната власт се опитва да се пребори с мафията и връзката между мафията и политиката в страната. Благодаря. Мартин Шулц. Да, корупцията е явление на общо европейско равнище. Това е вярно. Трябва да се борим срещу него. Комисията е обект на дейност от страна на лобисти. Това е вярно. Тук в парламента някои получават заплащане, за да прокарат определено законодателство. Имахме два такива случая. Единият колега бе осъден в своята държава на 4 години лишаване от свобода. Корупцията не е проблем, който се свежда до един телефонен разговор между господин Барозо и госпожа Меркел, както бе казано. Трябва заедно да се борим срещу корупцията. Трябва още на много ранен етап от законодателния проект. На много ранен етап от законодателния проект се изготвя стратегията и се предоставя на лобистите. Това е проблемът. Ска Келер помоли за Жокер. Да, споменахте дейностите за противодействие на лобистите. Да, създадахме регистър, който е доброволен. Що за мярка е това? Трябва да се преборим и срещу конфликта на интереси. В парламента има нужда от регистър, но също така и декларация на интереси. Мисля, че господин Верховстат има какво да декларирате. Трябва да бъдем прозрачни за нашата законотворческа дейност. Господин Шулц, не трябва да престанете да пречите на Transparency International да си върши работата. Може би Ска Келер не го прави, но аз използвам регистъра за прозрачност на Европейския парламент. И там съм записал какво печеля. Това всичко е много отворено. Всеки един журналист може да провери и да види какво имам. Така че аз наистина съм един прозрачен член на Европейския парламент. Надявам се, че ти правиш същото. Okay. Shall we move to... Да продължим с друга тема. Всъщност, ние ви представихме като официалните кандидати, но има други хора, които се представят за кандидати и може би те ще спечелят и нито един от вас няма да е председател на комисията. Какво ще кажете по въпроса? Ска Келер, много е вероятно някой от нас да е следващият председател на комисията. И това, според мен, трябва да е крайният резултат. Факта, че гражданите ще избират председателя на комисията е огромна крачка напред. Това е предвидено в договора от Лисабон. А ако бъде номиниран друг, то това ще е в нарушение на договора от Лисабон. Това ще е тежък удар за европейската демокрация. Затова трябва да се вземе предвид гласът на гражданите. Гражданите трябва да гласуват, защото в противен случай през идните 5 години ще трябва да обяснят защо не са го направили. Държавите членки трябва да спазят европейското законодателство. Ги Верховстат. Аз мисля, че е немислимо
че може да стане така, че следващия председател на комисията да не е от тук присъстващите. Ако това не стане, да закрием парламента, да закрием демокрацията. В противен случай просто ще си играем игрички на всеки 5 години, а държавите членки ще се събират зад кулисите и ще си избират свой кандидат. Политическите партии на европейско ниво са се разбрали за това, че трябва да има мнозинство. Не е необходимо кандидатът с най-много гласове да бъде посочен. Правилата на парламентарната демокрация предполагат онзи, който има най-много гласове, да се опита да гради демокрацията. Жан-Клод Юнкер. Министър-председателите на държавите членки са подписали Лисабонски договор, парламентите са го ратифицирали. Това означава, че трябва да се отчетат резултатите на изборите. Ако съветът не го направи, или ако някои държави членки или някои членове на съвета не го направят, това ще бъде отказ от демокрация. Ако не спазят и не зачетат резултатите от изборите, трудно ще можем да обясним на гражданите защо техният глас няма значение. Аз искам да се чува гласът на гражданите. Благодаря ви. Давам думата на Алексис Ципрас. Кратикопииси της Ευρώπης. Една положителна стъпка към по-голяма демокрация вече е факт. Сега като че ли и това се поставя под въпрос. Хората трябва да бъдат привличани към европейския проект, а не да бъдат отблъсквани от него, не бива да стават евроскептици. Едва ли някой смята, че следващия председател на комисията не се намира в тази зала. Политиките в миналото наистина са били не особено успешни и ако продължим по същия начин, гражданите ще реагират и то силно. Искаше ми се да попитам другите кандидати нещо. Кой отговаряше за бедствената политика, според мен, последните години? Европа има нужда от по-голяма демокрация, движейки се напред, иначе цялата ни визия, мечтата за Европа ще изчезне за всички ни. Мартин Шулц. Всеки ден, по 20 пъти на ден, трябва да отговарям на този въпрос. Държавните и правителствени ръководители могат да направят онова, което искат при закрити врата. Но от тук нататък председателят на комисията няма да бъде избиран по силата на задкулисно споразумение. Той ще бъде избран измежду нас, които сме тук в тази зала. Иначе никой от парламента няма да гласува за номинирания кандидат. Има и нещо друго интересно. Нито един държавен и правителствен ръководител не изрази това становище до днес. Само Ангела Меркел заяви, че няма автоматична процедура. Да, и по германската конституция не е предвидена процедура за автоматичното и преизбиране за министър-председател. Следващият председател на Европейската комисия е един от присъстващите тук в залата и вие сега в момента говорите с него. Мисля, че мнозина от нас ще използват Джокер. Не, казва господин Верховстат. Гражданите са тези, които ще използват Джокер. Преминаваме към следващия въпрос. Всеки един от вас ще има по 30 секунди, тъй като преминаваме към заключителната част.
И така, кажете ни защо гражданите трябва да гласуват за вас. Ска Келер. Моето предложение към вас, гражданите на Европа, е, че аз ще положа усилия Европа да постигне резултати за работните места, растежа и промените в климата. Ще направя така, че Европа да се грижи за хората си. Нека да си върнем Европа. Нека да го направим това на 25 май, но и след това. Това е моето предложение към вас. Ги Верховстат. Аз искам толкова много неща да направя, че 30 секунди няма да ми стигнат. Така или иначе, обаче основното е, че отново имаме нужда от лидери в Европейския съюз. Една визия за бъдещето. Защото ето това искат нашите граждани. Това искат да видят у един лидер на Европейската комисия. Първо трябва да се оправи икономиката, работа. Това са основните ми приоритети за следващите 5 години. Направи го за 30 секунди, нали? Да, успях. Jean-Claude Juncker. Жан-Клод Юнкер. Аз искам Европа, в която да няма разделения. Не бива да има изкуствени разделения между севера и юга, млади и стари държави членки, млади и стари. Искам Европа на консенсус, на разумен компромис. Европа, която дава възможност на гражданите си да се влюбят в Европа. Алексис Ципрас. И аз искам да използвам жокера си. Ние сме за една Европа, която принадлежи на своите народи. Ако искаме да постигнем тази цел, трябва да укрепим демокрацията, да разширим участието на гражданите. Европейският парламент ще взема важни решения. Във вземането на решения ще участват и гражданите по силата на референдуми. Да сложим край на задкулисните споразумения. Нека вземем предвид и волята на народите. Трябва да прогоним тройката от европейските институции. Последиците от работата на тройката бяха катастрофални. Ще предвидим и процедура по гарантиране на устойчивост на дълга. Искаме да излезем от кризата по пътя на демокрацията и солидарността между всички народи. Мартин Шулц има думата. Живеем в европейски дом. Трябва да отворим и вратите и прозорците на този дом, за да могат гражданите да видят какво се случва в този дом и кой взема решенията. Искам Европейски съюз, Европейска комисия, която слага европейския гражданин на първо място. Бил съм кмет, бил съм в Общинския съвет, много години съм бил депутат и зная, че хората в Европа страдат. Бих искал да променя Европа. Там да има по-добър живот за всички. И да дадем шанс на младите за по-добро бъдеще в Европейския съюз. Благодаря. Благодаря ви много. Искам да кажа, мисля, че Ска Келер ще ни разреши няколко секунди. Ние говорим за Европа, но да не забравяме, че страдат хора и другаде. Те страдат от бедност, войни и преследване. Ние всички заедно участваме в кампанията да си върнем момичетата. Thank you. Благодаря на кандидатите за това. Дебатът приключи. Искам да попитам Конър какво се случи докато разговаряхме. 63 000 души участваха в Twitter. Можете да проверите на хаштаг Tell Europe за повече подробности. Сега, знаете вече какво казаха кандидатите.
От тук нататък нещата са във ваши ръце. Благодаря ви. Не забравяйте, че можете да продължите да участвате в дебата онлайн и продължавайте да следите уебсайта Eurovision Debate TV. Благодаря на всички вас от Европейския парламент. Лека нощ!